Още в първото видео, което направих, между другото, това направи 300 000 гледания, нещо такова, даже може в момента да е повече. Имаше и момент вече, който бричка ми се обадиха. В TikTok в България пари не се правят. И здравейте, пичове! Днеска ще ви разкажа моята история, главно от към видеообработката и ще научите как всъщност си намерих първият клиент. И така, нека обаче най-напред да започнем с това, откъде аз всъщност научих това умение да обработвам клипове. Всъщност научих като бях в курсът не на друг, а на курсът на Andrew Tate. Всъщност имаше една кампейн, се наричат в неговия курс, в който чисто и просто аз влезнах и там всъщност те учиха как да правиш тиктоци. Естествено, упражняхме с видеа на Андрю Татев, правих клипчета доста. Мисля, там за първи път ми беше първото докосване с такива кратки видеа, да ги обработвам аз лично. Така и така, решавам, че аз ще правя клипчета, баце, защото идваше лятото, аз съм на 17 години и аджаба, ми трябва някаква работа, човек, защото по-стабилно. Аз съм се прогласил с някакви други работи в миналото, но нали не съм бил много вървежен. И така реших, дай да опитам с видеообработката. Правя тук, ходил съм един месец в на Andrew Tate курса, научил съм хипер много работи, човек. Обаче нали, не съм научил чак толкова много неща, но базовите неща и самата идея от към обработка. Да, те $50, които бяха дал. Всъщност аз не бях дал $50, а ние събирахме няколко момчета, с които ние си деляхме просто абонамента и абсолютно всички използвахме курса на Andrew Tate. Това също мисля, че все още го има, така че може да си направите групичка и да влезете. Всъщност, да, много неща мога да научите. Дори и да са базови, дори и да са така нататък, пак са много полезни. И добре, нека продължаваме с историката. След това реших, добре, дай да пиша някакви хора, нали, да им обработвам клиповете. Аз тук съм някакъв мега добрия. Един месец съм обработвал в Andrew Tate курс. И обаче не си намерих клиенти. Първият ми outreach, в смисъл първото ми писане на някой човек да му пиша и да го питам, нали, така и така да му предложи оферта. Не се получи, може би и второто не се получи, третото ми се получи. Но чудещото е, че аз тогава работех с ChatGPT. Мисля, пращах от ChatGPT такива пропозалите ми бяха написани с него, нали, което вече в днешни дни не го правя, защото не работи. Работи до някаква степен, но е доста по-добре, примерно, да го използваш като бланка и да си го измислиш свой начин. Ако не знаеш изобщо как се пише, това ще ти помогне малко, сес. Ще ти помогне в всеки случай. И така, преди го говорихме си, ще звъним, всеки ден не може да си звънем и накрая човека си каза, айде, стай се мащай, защото не бях толкова на време да седна и нали, да му отговоря на човек. Беше за YouTube видео тогава, не беше за TikTok, но просто човек се търсеше спешно. И аз му писах, естествено, защото бях гледал в клипче в YouTube. Виждате ли каква добра страна е има това да гледате клипчета в YouTube, манек. След това, бруталната ми идея беше да пише на още хора. Естествено, абсолютно всеки някой човек не искаше да работим заедно, при което аз си казвам, добре, явно, то аз ако бях, нали, човек, който прави клипове и си търси някой, ще кажа, че искам някой с опит, нали, това е очевидно. И затова в този момент аз си викам, добре, дай правя с TikTok страница. И почвам да праскам някакви клипове. Бех писал на, не знам, на майка си, баща, смисъл, на абсолютно половината инфлуенсъри в България сигурно им бех писал вече. И продължавам в момента да им пиша. Това е друг въпрос. Насимват ме само, седнал някой момиче ма симнал и аз вече съм се досал много. И си викам, добре, давай, ще правя моя си акаунт, ще си го дигна, ще докажа, че мога да правя клипчета и оттам вече нататък ще си имам нещо като портфолио, като нещо, което мога да покажа на моите клиенти, че всъщност аз мога да обработвам. Защото аз си знаех, че мога да работвам. Аз съм го правил даже за едно момче, който беше стример. Зето, един стример на League of Legends, за него правих клипове. Сега ще покажа примерно някакви изблици тук, където са на негови, от които аз съм правил. И смисъл, знам как става. Не е нищо трудно, то не е нищо сложно като цяло видеообработката. За кратки видеа говоря, не на някакви да правиш в кината, човек. Кия за YouTube, за TikTok са елементарни, буквално не е нищо сложно. И така, смисъл, аз имам опит някакъв, правотвал съм това момче клиповете, така и така и така. И идва моментът обаче, в който аз вече не мога да се намеря клиенти. А и този пич ми беше приятел, че смисъл Зето е уникален човек. Аз даже съм модератор на стрима, но вече не се занимава с стриминг той. Нека да продължаваме. След това отворих моя канал в TikTok, написах го количка. Да, коли 4K. Сещате се откъде ме е дошла идеята. С едно копия на бричка, буквално. Контента в самият канал беше буквално клипчета на бричка. В смисъл 50% от клиповете бяха от моменти в... Забравих наистина как се казваше. Имаше някакво едно подкаст, само че карат в колата и ги разпитва за колата Филип от бричка. И тогава си им бех писал и те ме отразаха. И си викам, добре, сега ще им докажа, че мога да стана гледат. Сега ще си направя профил и ще стане номера. Очудващо се получи. Но то не е чудващо, защото
Всеки ги знае бричка. Контентът е наистина интересен и просто аз го монтирам така, че да е приятен за гледане. Още в първото видео, което направих между другото, това направи 300 000 гледания, нещо такова, даже може в момента да е повече, естествено сигурно ще е повече да е. Малчудащо, нали, баси майката, още първото видео, което съм работил с тях. И след време правиш много, 2-3 клипчета, всички избухват много яко, нали, гледат се много. Пише пак на бричка и те пак не ми отговарят. Това е малко, нали, сайд стори, какъв ми е допир с бричка. Добре, продължавам да правя клипчета, яко правя и вече минава с един месец. В смисъл, като ви кажа, че правя клипчета и наистина искам да занимавам с това нещо и да правя пари. В смисъл, пускам по 4-3 клипа на ден, минимум толкова клипа на ден, като аз съм 3-4 клипа на ден и толкова е качвам, разбираш, всеки ден, абсолютно. Дали ще е някакво меме, дали ще е някаква фотка с бричка, ама качвам мърнек, яко качвам. И за един месец очудващото, че всъщност достигнах 10 000 последователя за този един месец, което си е, според мен е доста добре в България, човек. И така реших, продължай. Обаче вече съм на 10 000 последователя, така и така. Много гледания на тези видеата до бричка и на те моите собствените меми всъщност бяха доста добри, смисъл пак си бях доста гледанки, нали. Имаше и момент вече, който бричка ми се обадиха и ми казаха да спра да им правя клиповете. И когато ми се обадиха от екипа на бричка, беше главно, че не е добре за бизнеса им и че доста наистина хора всъщност смятат, че моя профил, който аз го държа, е една бричка, а не е, нали. Случи с този разговор. И така ми казаха, нали, да спра да им правя клиповете и аз, нали, мега разбраното им отговорих възпитано, да, няма проблем, няма да ги правя повече, така и така, защото така се прави, смисъл. Аз, в принцип, не вада една стинка от тези тиктоци, anyways, в смисъл, ако искам да имам изобщо някога нещо общо с бричка или да им обработвам видеята, ми увеличава шанса всъщност някой ден, нали, дори да не стане, да станем наистина партньори и да работим заедно с бричка. И след разговора ни с бричка, отново пак писах на бричка. Защото, нали, да им кажа, нали, да пробвам трети опит вече, сигурно съм им писнал на хората, ама по-добре да опиташ, нали, да знаеш вътре в себе си, че си го питал. Пак им пиша на маняците и отново ми синах. Главно им пишех, че виждате, че всъщност, нали, има много интерес за вашите видеа, даже хората, щом си мислят, че аз съм оригинален акаунт на бричка, представяш ли си, човек? И отново ме отвърлиха и оттам нататък аз го заебах този профил, защото в TikTok в България пари не се правят от TikTok самия. Освен ако не правиш лайфове и там не ти дават розички, давай, цъкай розичките, някакви такива. Които аз казвам да го правя, защото за мен е доста абсурдно. И така вече минава някакво малко време и просто наистина седнах на газа и търсих клиенти. Пишех и накрая вече писах на едно момче, което буквално съм израснал с неговите видеа. Той наистина беше първият човек, който да ми даде шанс да работя с някой човек. Нали, то за него е така, да има нещо там, но за мен нали, е някакво, най-накрая си имам първият клиент човек. Смисъл, голямо такова вдъхновение. Да сега няма да споделям с вас кой е моят клиент. Евентуално мога да го питам и да ви кажа, нали, но за момента ще си го оставя тайна. И нека сега саморайзнем всичко на края на видеото, защото главно това е аз. Така си намерих първия клиент. Нищо сложно не беше и смятам, че буквално сега ви дадох буквално блупринт как да си намерите клиент. Кажете, че може и вие да давате тази услуга добре, дори и за без пари да го правите, защото аз един месец, който дигах този акаунт на бричка, аз една стинка не съм изкарал. Даже 3 месеца бях правил клипчета горе в него. На количка, обърках се. В началото не дейте да очаквате, че днеска почнах да правя клипа, утре ще ставам милионер човек. Ми не става така. Днеска за утре няма да стане. Трябва ви търпение, желание и разбирателство и тренировки, защото няма как веднага, примерно, да се научиш да обработваш. Няма как веднага да се научиш да затваряш клиенти, да им пишеш добре, да ги омайваш с твоите думи, че да работите заедно. Не, дори само до омайване, а то е повече от към самата услуга, която вие предлагате наистина, защото ако давате добра услуга и добра оферта, защото нали, няма как да искате хипер много пари или нещо нереално за вашата услуга. Зависи каква е тя, нали? Ако имате добра оферта и добра услуга и сте добър човек, също, със сигурност ще успеете. Има едно казване, което прочетох в книгата на Зиг Зиглер, Secrets of Closing the Sale, което съм си го записал даже на тефтерчето. Искам да ви го прочета като за край на епизода, за тези сигурно 3 човека, които са стигнали до края, сигурно. Това е, може да имаш всичко, което искаш в живота. Ако само помогнеш на достатъчно хора да имат това, което искат. И това е главно самото изказване на Зиг Зиглер в книгата му. Препоръчвам книгата му, изключително добра книга. Топ тар за мен. Очаквах този канал доста видеа за видеообработка и за търсене на клиенти и затваряне на клиенти. Ако ви е харесало клипчето, не забравяйте да харесате, да се абонирате, да напишете някой коментар от какво искате да видите или от какво се интересувате. Беше ми много драго и чукайте момчета. И се извинявам също, че е толкова тъмно. Е вечер.